И какво става, хора? Тук сме с Депро. Депро. С Прибой. Депро ни развали къщата и така. Аз съм да и без това, значи. Нищо. Тук сме се развили. Това ни е фермата за Недерлард. Мога да цъкна F3 да ви покажа в координатите. О, мини зомби! Те има Джуния, братче. Не ме прекъсвай. Това тук е, нали, тъпи сетове, простоти. Тук са стренките. Бутилките с вода, тук резистенките, тук сплашовете и тук това. Ларп, ПВП. Ела на ПВП да дебнеме някой. Добре, ама има един проблем. Без да искам гръмнаха тук при стренките в хода. О, трябва хода до холма. Хода при стренките. Сай 45. За колко че снимаме, бе? Ами аз и без това мога горе-долу вече половин час най-много и... това. Да, половин час клип, ти нормално ли си? Фото... се качва 10 години. Каквото хора си гледат половин час клип. Подай да ги знаме, който искат да си гледат. Брато, според мен имаме повече... Доста Недерлард имаме. Да, имаме... фаза какво искам да направим? Взимай си неща и да отиваме на ПВП. Аз съм си направил оборудван. Само тук да тъпим неща. Шолите ми ги. Абе, и след хелтки да си взимаме ли? Аз една път. Искаш си вземи. Брато, ти колко си изхабил, бе? Аз бях направил 50 честа. Лах, Някой си взима честа, ама не знам. Ела ти му влез, ако искаш. Аз съм богат. И аз съм богат. Ма каква е? Беден на куче си. Бога в истинския живот, бе. О, нека без иска слезе. Уу, коста, мен. Аз ще слезе, ара му влизам. Да, бе, то гледай, то няма никой на ПП-то. Долу в дупката, бе, тапак. Слезна, некак си, как да го кажа, наполовина диамантен. Тоест две части. Да, го влезе. Той е от нашия отбор. Ти. Пелник. Морнинг рутина. Колко време ще пие тази спитка, бе? Елата ми са. Да доди. Аре, влезте му, бе. Аре, ударете го. Това е спитка. Упан! Аре, бе, братле. Засечу го. Тук половината. Тук има някакъв, той под нас. Да, бе. Тук ви. Взели сета? Да, бе. А ти? Какво носи? Аз взех половината. Аз взех половината на главата. Кой е? Нищо, тъпи с неща взех аз. То па си носил 50 пържоли. Аз колко са... Аз толкова. Аре, тим! Тим! И това е тим, бе! Его, това PvP! Не. Елате ми, бе! Смалк. Да, аз тук с някакви кравишки пържоли. И аз съм с кравишки. Не мога да се изкача пу. Елате сладуричта. То му посегнах и готово. То направо го спуках от бой! Това е бил прибой. Шоу. Ето е от нашия тим, само да ти кажа. Кой? Смалк ли, бе? Ето тук е слака. Смалк. Смалк. Какво става триот? Това триот преди бяхме тим с него. Костап, смал. Аз ще се направя, ще се взимам честа чули. Аз ти имам хом. Не дай, че то ще ни влезе Бладдаун и ще ни смаже. Готово. Аз взех готини сетове. I believe got the fly. I believe the Едо. Аз тук сега се качвам на моето си тайно място. Дет никой не знае как да се качи освен мен. На къщата горе, знам как. Не, там.
И това мост е направен от него. Тъпи неща взеха, ама... Обаче трябва сега да подреждам. Ти ми серията. Бъга, той изобщо не изпаряш моста, за това не го направих. Красив, колко да стигнем до... То да заобикаляш едно и също. Не е баш едно и също, аре да направим състезание. Чайче оставям. Чакай ведно чай тук. О, виж пак аз като съм си взел. И някакъв тук меч бях взел като моя, ама не знам какво да стои. О, чай си взема малко такива. Instant хилтки ли? Не. Аз Няма. съм си взел само една instant хилтка. После на нея нищо, аз съм си взел всички instant хилтки. Добре, може би две съм си взела, ама повече не. Ох. На мен то... Спитките взели ги? Ох, чакай, че аз бъркам друг чест. Бъркам друг чест, много съм. Лах, Пепе. Аз ще изгубя 6 големи пълки. Ако ме кимнат. Ама никакви шансове. Наистина, то от нашия тим ли е? То от нашия тим е естествено. С малко къде си бе? Явам. То Спасов. Къде е Спасов? Е, тука. На честовете. Той не ни е ти. На ние. Той ни е враг даже. Да, бе. Брато, то Спасов да го заколят пасетата, ако ще. Къде е слова? То лек колко ще има. Че направо вече идва да ме... Ама то тук, Наро тук ли е, бе? Да па... Наро... Не. 300 неща съм отворил. Глей, в това го помисли за Владимир. Ето, мисля, че от нашия тим. Да, тим. Тим. Але опити се, бе. Але цели ме, бе. Тим. Тук некъв е не видим, сега ще си вземе то честа. Да, видим дали този ще приеме. Тъпа, релакс, да го видим. Хай, приема я. Къде отива, бе? Това е верно прие и мисля вече да ги изпотрепа от бой. Дано само да не е капан. Аре, бе! То как не мога да го бия? Лагна ли? Не ме така ми се струва. В тук Как си ми сетна хака това, братче? Чакай, бе, ти какво искаш да направиш? Ще ни ги грифам. Ама хубав ли е холма? Не знам, човек, аз сега дойдех. Какъв имам? Никакъв обате е опорнил, ела телепортни се да видиш дори. Тъпа. Сега дай да ги килнем, какво ще кажеш? Аз помня, че си един път тук как нека ги килнахме на теб. Килнах един диамантен. Уби ме! Тенза! Зиги... О-хо-хо! Тенза, сега ще видиш ти Тенза. Хай, приеми, бе! Ти да си ли сетна холма? Не. Тук то ще го убият, братче. То от нашия тим, бе. То как го спасиха. Куче, аз съм куче. Ето, то същия не мога да го бия. Айде бе, ела. О, тук не е кафе. Поврящина. Я развали малко тимът, за малко тимът. За какво? Да убия с малко. Не. Кънях. О, тук некъв... Къде си, бе? Аре, бе, релакс. Де отиде то, бе? Добре, никой не ме видя. Аре, бе, то нема приеме, бе. Нема, бе. Худжук на хук. Ето някакъв тук прави томбола или нещо. О, забравих.
Dragon Brother не спами. Dragon Brother не спами. Скочих долу. Къде бе? Кажете хай на Ют. Рилекс ми прие. Добре, сега си сети хома, чули. Аз мръднах. Сега ми прие. Сет хоум. Ама той сигурно ще те телепорта в някаква дупка, бе. Не, в хома му е. Верно. Дел хоум. Какви хоум? Дел хоум мега. Сет хоум. Бъс. Не, също аз няма да се телепортвам. Ти ги такова. Телепортни се да убиеш някой. Брат, ти ги убивай. На мен не се. Мога, то сега ще изгуба 1000 сетове. Нали, като си къмнат и що да ме... Глей, некъв те беше ми. Бързо бе, хоум, ля бе. Да си взема един сет и да ги почва ги млата. И после ние ще го рейднеме. Вместо те да рейдват и да вземат всички айтеми. Що? Аре, телепортни се, моля се. Офи, чакай бе, поне да се махнат от глип, че сега няма никакъв смисъл. Какво няма смисъл, бе? Да го спасиш и да му вземеш после нещата. Кой? На тоя. Дето ще го спасяваме. Жей, ама да пие ли стренка или нещо? Пи. Хоум. Пис. Тъпа. Цеп. Тък му станаме лето. Къде са? Може ли да се отваря? Хайдете там. Его е! Айде, ела бе. Теро, как ще умреш, мисля. Да, естествено, но бе, казах ти, че не можем, бе. Шанс. Сега си изпитвам всички неща. Еми хора, това беше от клипа. Мерси. Абонирайте, оценявайте и до скоро. Не се